Сложил съм си микрофончето. Сега като седна и тук на... О, че яко! Гайс. Здравейте, аз съм Петър Петров, а вие гледате... Майко човек, очите ми таковат от слънцето. Много ми е гадно. Да си сложа някакви очила ли? Ма не, аз ако имам очила няма да е уважително към зрителите. Здравейте, аз съм Петър Петров, а вие гледате втори епизод от поредицата Голямото отслабване с ChatGTP. Приятно гледане! Първият клип, който качих, беше през януари месец. Тогава започнах пътя си към голямото отслабване с помощта на ChatGTP. И от тогава до сега отслабнах с 7 кг. Да, сега сме юни, това са 6 месеца и 7 кг не са много, но аз исках да покажа как това нещо се случва по здравословен начин, постепенно, плавно, без напрежение, без излишен стрес. Първото нещо, за което искам да говоря, са плюсовете и минусите с работата с ChatGTP. И това нещо със сигурност е полезно, но не е фитнес инструктор, не е човек, който да може да ви разбере в трудните моменти, да ви мотивира. Няма емоции, няма емпатия. Просто може да ви даде една добра информация, базова, от която да започнете и да научите основните принципи, основните неща, които трябва да знаете, за да поемете по този път и да се случват реално нещата. Аз какво разбрах от работата с ChatGTP на тази тематика? Какво е калориен дефицит, как се изгражда менюто, какви са тренировъчните модели, тренировките, движението, и разбрах, че има много неща, които аз всъщност не мога да следя с ChatGTP, защото нямам тази информация. Той е добър анализатор, може да борави с данни, но трябва по някакъв начин те да му се предоставят. Поради тази причина от март месец си взех ето този часовник Fitbit Charge 6. Мисля, че беше 6 модела. Този часовник следи жизнените показатели, активността на тялото. За Fitbit първото нещо, което според мен е много важно и най-важното нещо за това как се чувстваш въобще, е съня. Всъщност Fitbit може да следи и съня, различните фази на съня, и така по този начин, ако успееш да започнеш да си лягаш по едно и също време и да ставаш по едно и също време, ще успееш да подобриш съня си. Също и трябва да имаш добра хигиена на съня, т.е. да няма шум, може да сложиш тапи, също и маска на очите, нали, ако ти пречи някаква светлина или нещо сутрин. Другото нещо, което следи Fitbit, са крачките. Броя на крачките, т.е. разхода на енергия. Тук е много важен баланса между разхода на енергия през деня и калориите, които приемаме. Защото ако искаме да отслабваме, естествено трябва да ядеме, т.е. трябва да се ограничаваме, а не да се лишаваме.
защото аз и до ден днешен си ям всичките лоши храни, като пици, дюнери, шоколади, сладоледи, алкохол и така нататък, но въпреки това съм ослабнал с 7 кг, което е супер според мен. Трябва да се яде по-малко, отколкото изразходваме енергия. И Fitbit ни дава тази толкова важна база от данни, с която може ChatGPT да работи, да анализира и да ви казва кога е добре да тренирате, кога имате нужда от повече почивка или от повече сън, от повече или по-малко храна. Един от минусите на ChatGPT е, че той визуално не може да види всъщност вие как тренирате и да ви коригира по време на тренировката. Това нещо е много важно. Плюсовете са: помага да структурирам план, който да следвам в дълъг период от време, който ще работи със сигурност. Има образователна цел, отговаря на въпроси, които ви интересуват. Може да му задавате постоянно въпроси 24/7, което е супер. Всъщност, вие ако имате треньор персонален, няма да е много добре, май ако му звъните през нощта или рано сутринта, за да го питате някакъв глупав въпрос. Един от минусите е, че има прекалено много информация. Всъщност, когато започнете да го питате нещо, за да стигнете до важната част, до същественото, до това, което наистина работи, вие трябва да му зададете поредица от въпроси, защото не винаги въпросът отговаря на това, което вие всъщност искате да знаете, и трябва да внимавате по какъв начин задавате въпросите. Те трябва да бъдат много коректно зададени, за да получите правилния отговор. И стигайки до този отговор, вие всъщност получавате едно огромно информационно поле, което по някакъв път ви е ненужно и започва да ви обърква. Като цяло занимавка си е да си пишете и да си комуникирате с ChatGPT и да получите наистина в така сбит вариант това, което ви интересува. Другото нещо е, че ChatGPT всъщност не може да поеме функциите на високо квалифициран персонал, на специалист, който да бъде компетентен в това, което прави. Той не е лекар. Ако му зададете някакви данни от изследвания или нещо, може да ви даде основна информация за нещата, нали? Не като да търсите в Google всяко нещо по-отделно. Да, може да го направи за кратък период от време, да получите основна информация, но по никакъв начин това не може да се приема като чиста монета и ChatGPT не може да бъде лекар и да ви дава медицински препоръки, според мен лично. Тоест, ако вие сте някой, който има много килограми за сваляне и е затлъстял, т.е. на нормено тегло, не съм много убеден, че ChatGPT ще бъде по-добър, отколкото един специалист, диетолог или някой, който се занимава с фитнес инструктор, който има много опит в бранша. Това са минусите, но не трябва да очакваме толкова много все пак от нещо, което тепърва започва да се развива и тепърва хората започват да се учат как се работи с него. В моето начинание с ChatGPT мога да кажа, че в тази област съм доволен. Използвам го и за много други неща,
което е супер. Помагам и в различни области и е много яко, наистина спестява много време. Така за Fitbit и ChatGPT плюсовете и минусите, искам да поговоря малко за плана, тренировките и храната. Това са двете важни неща. Първо започваме с тренировките. Тренировките са важна част, но според мен е не най-важната, защото приемаме, че тренировките са може би 30-40% от свършената работа, храната е 60-70%. Тренировките, честотата на тренировките е между 2, 3 и 4 пъти на седмица. По някой път тренирам 2 пъти в седмицата, по някой път тренирам 3 или 4 пъти според това колко време имам, как се чувствам, дали ми се занимава, дали не ми се занимава. Кардиото определено е важна част. Все пак ние искаме да сваляме килограми и трябва да имаме кардио според мен и не според мен, ами според ChatGPT в тренировката. Аз всъщност тренирам с тежести от около 2 месеца и половина, от март месец някъде. Тежестите определено помагат за изграждане на мускулатурата. Тренировките с тежести помагат мускула да бъде по-изразен. Ако си представите един бегач, един човек, който кара колело или някой, който бяга маратони, вие може да забележите, че този тип телосложения са изключително бедни на мускулатура. Те са буквално кожа и кости тия хора, нали? Без да искам да ги обиждам. Но при тях се използва повече аеробни процеси за достигане на енергия и съответно там метаболитните пътища са различни от тези на хората, които вдигат тежести. Точно и затова и различните типове спорт изграждат различни тела. Според мен фитнеса е мястото, където може всичко да бъде комбинирано, защото там може да карате колело, да бягате на пътека, имате тежести, може да правите упражнения свързани с стречинг, баланс и така нататък. И в момента модерните зали предоставят много различни машини, които да ви помогнат за това нещо, различни съоръжения и може да комбинирате по различен начин. Това не означава, че вие не трябва да ходите на планина или да карате колело, или да плувате, или да практикувате различен вид спорт. Но ако искате наистина да отслабнете, според мен трябва да посещавате фитнес и то поне 2 или 3 пъти на седмица и да имате упражнения, да имате дейност свързана с кардио. Например, отивате на работа, прибирате се вечерта и след работа някак да отидете на планина, защото ще ви трябва повече време, докато фитнеса може да отидете за час и половина просто да карате колело или да правите нещо друго, което ще ви помогне. Крайно недостатъчно е да ходим само събота-неделя за спортна активност и да си мислим, че това нещо ще работи в дълъг период. Според мен няма да работи. Има много хора, които ходят по планините и са дебели. Нали? Сега храната. Тук за храната е много голям филма, защото всеки е индивидуален от към храна. Там разнообразието е, ако в
тренировките и упражненията, имаме голямо разнообразие. То при храната нещата са в пъти по-големи, поради проста причина, че има страшно много храни, които може да включите в менюто и това да бъде окей за вас, а за друг човек може да бъде не окей. Всеки е много индивидуален. И все пак имаме някакви основни принципи на протеин, въглехидрати, мазнина и когато знаем горе-долу какво се съдържа в храната, ние ще може да подбереме и ChatGPT може да ви помогне за това нещо. Например, ако вие снимате вашата порция, той ще може да ви каже дали храната изглежда не само как изглежда, дали е полезна или не, но може да ви каже даже и какви неща има вътре. Което мисля, че е много яко за хора, които тепърва започват и нямат идея какво има в храната. Нещо много важно, което трябва да се каже, е хора, не пийте сокове. В тях има много захар. Това е огромна грешка. Не пийте Кока-кола, газирани неща, в които има адски много захар. Това ви е едно ядене за деня. Представете си, че сте изпили една чаша сок 200-250 мл, някаква марка, без значение коя. И това е една напитка, която има толкова много захар и ви връща толкова много назаде. Вие си мислите, че има вътре витамини и така нататък. Да, супер, окей. Има витамини, но има и захар, която е много. По-добре изяжте плода, отколкото да си купувате сокове и да пиете някакви, нали, уж сокове, но то не се знае какво е вътре. Това е друга тема. Това е за напитките. Другото нещо е сосовете. Сосовете са голям фалш. Ако сте на заведение, на ресторант или си приготвяте салата, внимавайте какво слагате вътре. Какъв дресинг има в салатата. Какъв ще е дресинга в ресторанта. Избягвайте наистина да салатата да плува вътре в сос, защото вие си мислите, че ядете зелена салата, която е здравословна на практика, но в един обилен сос тя може да ви навреди много. Може да ви върне много назад. Така, това е философия, не само да почнеш да отслабнеш, да правиш някакви неща и да такова, но това е философия, която според мен трябва да се човек да се замисли какво прави, как го прави и докъде иска да стигне, за да може да работи цялото това нещо в дългосрочен план. Защото идеята не е вие да отслабнете за 1, 2, 3 месеца, да свалите за 2 месеца 10 кг, както и обещават фитнес инструкторите. А идеята е това нещо да стане плавно, но то да работи и да се задържи. Т.е. да останете във времето с едни здравословни килограми, като си изградите навици и така запазите добра форма, а не след ослабнали сте за 2-3 месеца и след половин година изведнъж, нали, давай сега почваме пак обратно, стрес, напрежение, нова работа, семейство, деца, това, почвате да ядете едни торти, пасти и започвате пак да трупате мазнини, което не е добре. Освен това, ако сте в добра физическа форма, мисля, че ще успеете да подобрите и работата си един вид. Във всяко едно начинание, което правите, дали сте на работа, дали в къщи или хоби, някакво занимание, без значение, вие ще
забележите, че това нещо го правите една идея по-добре ментално, т.е. психически вие ще се чувствате по-добре и при започване на влизане на всяко едно нещо ново ще усещате по-голяма лекота. Та сега какво следва и каква ще е целта? Целта е да сваля още може би 3 или 4 кг. Аз започнах първия клип. На първия клип съм 86, а сега в момента съм 79. Тоест искам да бъда около между 75 и 77, зависи как се чувствам в тия килограми, как ще се чувствам. Така че има още работа и ще се опитам да направя още един клип, в който да обясня по-подробно за храната, защото мисля, че това е и разковничето, не само да ходиш да караш колело или да бъдеш физически активен, но какво ядеш наистина. Това е мега важно според мен. Клип, в който да обясня, да покажа как си приготвям храната, какво ям. И мисля, че това ще бъде полезно. Това е, мисля. Надявам се да ви е харесало клипчето, коментирайте. Много се радвам, че има коментар на първия клип. Това всъщност ме мотивира да направя втори клип, защото най-вероятно нямаше да се занимавам да правя. Това е мега яко. Така че коментирайте, питайте някакви неща и ще се видим пак. Чао, чао!